Зимата дойде и твоите ръце отново са сухи, груби, напукани и болят. Ето го решението на този проблем. Цялата любов за вашите ръце се съдържа в 3 лесни стъпки. Стъпка 1. Първата стъпка в грижата за вашите ръце е този пилен гел. Той отстранява мъртвите клетки от кожата ви с помощта на плодови киселини. Абразивите, които виждате, са мъртвите клетки от кожата. Стъпка 2. Нанесете от солите и масажирайте кожата си. Те ще я подхранят с минерали и ще я направят гладка, мека и нежна. И последна, трета стъпка. Нанесете от увлажняващия крем. Той съдържа купринни протеини, които интензивно възстановяват вашата кожа. И само в 3 стъпки вие имате купринено